Младеж на 18 години почина след преследване с полицията. Той бил част от група маскирани, срещу които органите на реда получили сигнал в 2 часа тази нощ. Момчетата атакували две момичета в столичен хотел и откраднали лични вещи. 3 часа по-късно охранител сигнализирал, че 3 маскирани мъже с багаж прескочили оградата на бизнес центъра, в който той работи. Така полицията хваща следите на младежите. Маскираните побягнали и се опитали да се скрият в автобус на градския транспорт. Единият бил задържан в автобуса. Другите двама избягали и последвали преследване и престрелка. Полицаите стреляли в безопасна посока, но след като маскираните не спрели, последвал нов изстрел, който ранил момчето на 18 години. То било откарано веднага в болница. По-късно обаче починал в лечебното заведение, потвърдиха от МВР.